Но по-добрият въпрос е: откъде идват козунаците на мистер Чочко? Изключи го вече. Добре! Како? О, главата ми! Шит! Поставя тук. Не, закъснявам. Събуди се, Гъс, 3 часа е. О, не, Пич, закъснявам за работа. Пич, ти нямаш работа. А ти нямаш ли панталони? Прав си. Пич, и аз мисля да си ги сваля. Фу! Брато, какво сме правили с нощи? Тук има някакво видео с нас. Наистина трябва да се намеря работа. Не, Пич, сериозно си казвам, качили сме някакво видео с нощи. А там носим ли панталони? Не знам. Нека да разберем. Здравейте, хора! Това е нашата седмица! О, Давид, я престани! Какво правиш? Това е Мартин! Той каза, че каквото напосвам се тъпи. Моля ти са! Престани! Той е идиот. Пич, какво направихме? Не, човече, аз го убих! Виж го, лежи мъртъв! Ти снимаш ли? Не! Просто си правя селфи, Пич! О, сега ще имам в затвора или зад решетките. Не, слушай ме, Давид. Трябва да се обадим в полицията. Той не е най-добрият приятел, лежи мъртъв. Трябва да се обадим в полицията. Спри да снимаш. Снимам се! Пич, ти го уби! О, стига де! Стани оттам, сложи него на земята. Ти го уби, Пич! Какво ще правим сега? Какво ще правим? Ти снимаш ли? Ти снимаш! Да, Пич, за Фейсбук, да е забавно! Изключи тъпата камера! Добре, не ми викай! Ли вече заровихме трупа, да се прибираме? Но той е тук! Не ти вярвам! Изключи тъпата камера! Добре! Но по-добрият въпрос е: откъде идват козунаците на мистер Чочко? Изключи го вече! Добре! Како? О, шит! Пич, какво сме направили с нашия приятел? Знам. Но пияни сме били, бе. Някой звъни. Дръж. Пич, закъснявам за работа! Fuck you! Айде, бе! Аз те чакам вече от 5 секунди. Не знам, давай пак. Шит, Пич, закъснявам за работа! Стига,